Един от двигателите на икономическия растеж, на който и управляващите разчитат през следващата година, е вътрешното потребление. Какъв е българският потребител? Това е темата ни днес. Здравейте, вие сте с Investbook, аз съм Таня Кръстева. Има ли предпоставки за по-високо потребление? Какво трябва да има предвид бизнесът, предлагайки своите продукти? И има ли промяна в поведението на така нареченото консуматорско общество? Тези въпроси ще коментираме с Владислав Колев, който е управител на специализираната в пазарни изследвания компания СЪРК, и с Десислава Николова от Института за пазарна икономика, която ще включим по Skype. Здравейте, господин Колев. Здравейте. В бюджет 2013 правителството залага на по-високо потребление. Смятате ли, че има предпоставки потреблението да се повиши през следващата година? За да говорим за предпоставки, първо трябва да оценим текущото състояние и оттам нататък да правим прогноза за следващата година като динамика. Това, което към момента самия бизнес казва, по последни данни на НСИ от гледна точка на бизнес климата, е обратна тенденция, т.е. имаме в малка степен, но все пак влошаване на очакванията за развитие на бизнеса, което не изключва, разбира се, промяна на, и на настроенията, и на обективната ситуация следващата година. Аз предлагам сега да включим в разговора и госпожа Николова. Здравейте, госпожо Николова. Здравейте. Вие смятате ли, че има предпоставки потреблението през следващата година да се увеличи? Или според някои икономисти единственият начин да се увеличи потреблението всъщност да се повишат цените, т.е. разчита се на инфлацията по-скоро? Да, наистина това е и според нас основният риск, който е заложен в бюджета за следващата година. Тази презумпция и това очакване за повишаване на потреблението следващата година. Но предвид това, което виждаме през последните 3 години и половина, вече почти 4 години от началото на кризата и съответно последвалата стагнация в България, е едно изключително консервативно поведение на българските потребители, една склонност към спестяване и към отлагане на потреблението, отколкото към сегашно потребление, което се вижда много ясно, между другото, от данните на БНБ за депозитите в банковата система. Те растат стабилно през последните почти 4 години на годишна база, като дори техният темп на растеж се увеличава през така последните месеци, за които има данни от 2012 година през второто 3 месече. Така че по-скоро потреблението, ако ситуацията остане все така несигурна, потреблението в България ще стагнира в най-добрия случай, а дори би могло да се свие. Това е основния проблем и с бюджета за следващата година, а и като цяло с тези положителни очаквания за растеж следващата година, тъй като от друга страна, ако не разчитаме пък на вътрешно потребление, би трябвало икономиката, икономическия растеж да дойде по линия на продажбите на нашите компании в чужбина, износа. А това искам да ви попитам. Каква част от брутния вътрешен продукт всъщност се дължи на вътрешното потребление в България? Да, ако се погледне един от начините за пресмятане на брутния вътрешен продукт, по последни данни то е малко под 80%, към 76% по-точно казано, се дължи на вътрешното потребление. Останалите проценти, около 23-24% са инвестициите и вече разликата е, се дължи на търговския баланс, разликата между износ и внос. Въпросът обаче е, потреблението е следствие от производство на първо място и добри продажби, които повишават доходите на фирмите и съответно на тези, които работят в тези фирми. И оттам всъщност потреблението идва като следствие от една добра икономическа ситуация, на добра бизнес ситуация, в която фирмите работят и продават. И това в крайна сметка благоприятства положението на тези, които работят в съответните фирми. Потреблението само по себе си няма как да бъде стимулирано, ако преди това бизнеса не работи, икономиката не работи като цяло. Така че малко е грешен така подхода на някои коментатори и дори икономисти, които се фокусират само единствено върху потреблението. На първо място трябва да има работещи фирми, които продават, дали
Но те биха чужбина. Продавали, ако има кой да им купи. А, имате предвид в чужбина. Да. В чужбина в нашия случай, защото специално в случая на България, ние сме отворена икономика, която основно разчита на износ. Тоест, нашето вътрешно потребление не може да бъде генератор достатъчен на икономически растеж. Тоест, ние много повече изнасим, отколкото всъщност потребяваме вътре в страната. Но виждаме, че и навън ситуацията не е много добра. Тоест, в страните около България, предвид в Европа, вече и в Азия, като че ли нещата не са кой знае колко добри за износ от страна на българските фирми. Да, да. Наистина от началото на кризата и особено последните така една-две години се наблюдава един увеличаващ се дял на износа ни за трети страни, който особено тази година, 2012, успя да компенсира свиването на европейския пазар и спадащите продажби на българските фирми там. Тоест, ръста на износа ни за тази година до момента, поне данните, които имаме, се дължи изцяло на тези трети пазари. Особено, ако се погледне така разбивката по отделни страни, Китай е една от дестинациите, където продаваме. Но, за съжаление, прогнозите за Китай за следващата година не са оптимистични. И според така много анализатори, включително и ние в Института за пазарна икономика, забавянето в Китай се подценява според нас към момента и трябва така да се отчита този рисков фактор, който вече в случая на България е сериозен риск, при положение, че наистина последните години не успяваме да продаваме там. И това по някакъв начин поддържа износа ни на така едно добро ниво. Госпожо Николова, останете на линия. Ще ви включим пак. Господин Колев, смятате ли, че хората вече са доста по-различни като потребители и консуматори и вече са по-трудно се решават на покупки и така подреждат по-добре приоритетите си, така да кажем? И госпожа Николова каза, че са по-склонни към спестяване и трудно се решават на покупки. В отворена икономика като нашата, ние сме всъщност част от глобалния свят и в този смисъл имаме специфични особености, които са характерни тук за нашата страна, за условията, в които сме, но също така следваме и глобални тенденции, които са наложени от кризата най-вече. Те са именно такива, че де-факто човека като такъв се променя с оглед на глобалната криза и в контекста на това в България, при условие, че това по принцип не е прецедент, в смисъл ние сме живели в криза продължително време с различни аспекти и по различен начин, случващо се, разбира се, от тази последната. Все пак ситуацията е доста различна от преди. Като самите разлики имат много и различен аспект на поведение, но ако говорим за някаква глобална тенденция, всъщност тя касае основната разлика, в която като акцент човек поставя към оценяване на, да го кажа, добавената стойност или стойността на това, което получава за сметка на разходите, които прави, от една страна. И от друга страна, разбира се, с отлагане на по-големи разходи, които към момента е имал или пък е планирал да направи с оглед на конкретната ситуация. Което е всъщност и до някъде обяснява фактора за по-големия обем на депозитите като цяло в страната. Променя ли се така нареченото консуматорско общество? Променя се. То се променя както по отношение на самата на външните фактори, които обуславят ситуацията, така и по отношение на това каква е ситуацията в момента. Имам предвид, примерно, говорейки за крайно потребление, като един от примерите можем да дадем потреблението на бързооборотни стоки, което де-факто се променя от гледна точка на самото предлагане на продукти, тъй като самата структура на магазини, на типове, формати, търговски обекти се променя. С оглед на това, разбира се, променя и начина, по който самите потребители реагират и избират продукти и съответно пазаруват в крайна сметка. За ни потребители цената е по-важна, за други качеството. Има и такива, които се водят от модата. Кои потребители в момента са най-активни? Кои промениха навиците си най-много? Всъщност основната промяна е, че цената продължава да бъде фактор,
качеството също, но основният фактор, който излиза на преден план, това е съотношението на цена-качество. Тоест, в най-голяма степен към момента потребителя оценява стойността, която купува на базата на конкретен продукт, услуга, така че с оглед на това не само парите, които изразходва на този етап са важни, или пък само качеството от друга страна огледането, а тяхното взаимодействие, т.е. какво получаваш за сметка на цената, която плащаш на самия продукт. Ви казахте, че ситуацията доста се променила вследствие на кризата, която обхвана целия свят. В началото се заговори за едно ново нормално, така да се каже. Ще има ли връщане към старите навици и към старото поведение на пазарните участници, или наистина вече и бизнесът и потребителите трябва да се приспособят към така една нова среда, която няма да се върне? Ако предположим или допуснем различни сценарии на развитие на икономическата ситуация, част от тях, разбира се, включват и положителна тенденция, промяна на глобалните пазари, промяна и на българската икономика към по-голям растеж, защото и за тази година имаме оценка за растеж, макар и съвсем минимален. В този смисъл, със сигурност в нови условия, по-скоро консуматора ще потърпи допълнителна еволюция, т.е. основавайки се на базата на промените, минавайки през кризата по отношение на оценка на съотношение цена-качество, то този компонент няма как да бъде забравен или пък пренебрегнат, ако преди това се е залагало отделно на база на цена, т.е. насочване към по-евтини или пък по-скъпи продукти, или пък на по-качествени или по-некачествени продукти с оглед на цената. Предлагам да чуем и мнението на госпожа Николова. Госпожо Николова, да, смятате ли, че бизнесът и всички пазарни участници трябва вече наистина да се съобразяват с едно ново нормално? Термин, който се наложи преди 2-3 години, точно когато започна кризата. Да, неизбежно. Кризата влияе върху потребителските нагласи и върху това, което потребяваме. Аз наскоро бях правила едно изследване за това дали така се подобрява стандарт на живот през последните 12 години, от 2000-та година насам, съдейки по потребителските разходи. Това как всъщност потребителите разпределят своя бюджет за разходи, какви стоки и услуги потребяват. Много интересни резултати се получиха. Така до към 2009-2010 година, включително дори, се наблюдава наистина ясна индикация за това, че стандарта на българите се подобрява на база на това, което те потребяват. Намалява дела на хранителните стоки, на стоките от първа необходимост, за сметка на това увеличават разходите за здраве, например, за образование, които не са показват едно по-добро качество на живот. Но наистина от 2009 година, от началото на кризата, се вижда известен обрат в тези тенденции. Тоест отново имаме нарастване на разходите за храна, дела на тези разходи в общата потребителска кошница. Също така отлага се и се намалява потребление на неща, които не са от първа необходимост. Така че и ясно е, че кризата няма как да не повлияе на потребителските нагласи и ни връща, може би, по някакъв начин, дали сега назад, дали в някаква нова реалност. Аз не мога точно да кажа, но има променени условия, с които трябва да се съобразяваме. Това, което също много ясно се вижда през последните 2-3 години, е значително намалено потребление на домакински уреди, на стоки за дълготрайна употреба, на коли включително, нови коли особено. Така че това са такива стоки и услуги, които не са така необходими за оцеляването на хората и съответно те съкръщават тяхното потребление. Другото, което се наблюдава, е, че ако се види търговията на дребно, данните за търговия на дребно, единственото всъщност перо в статистиката, което бележи ръст дори през годините на кризата, това са продажбите на храни. Тоест българина очевидно урязва други разходи, но при храните, нали, там явно все пак те са ключов, базова стока, която няма как да бъде намалена, и там е единственото потребление, което бележи ръст дори през тези трудни години.
Господин Колев, кои стоки пък пострадаха най-много от променените нагласи на потребителите? Всъщност, в най-голяма степен това са продуктите, които не са от първа необходимост. Продукти, които са скъпи. Първо, като обем поемат по-голяма част от разходите и второ, разбира се, като позициониране в по-високите ценови сегменти. Имаше период, в който луксозните стоки не бяха много така ощетени, да кажем. Всъщност, ако тръгнем от началото на промените, свързани с икономическата криза като цяло, те първо бяха съпътствани с един отлив на консумация, преливане на консумация извън домакинствата, в по-голям степен към домакинствата. В този първоначален етап хората като цяло бяха склонни в по-голяма степен да поемат разходи, които по принцип са приемали като услуга извън домакинства, което включва и по-премиални продукти, продукти, които като консумация са приемали по заведения, ресторанти и прочее. В следващия етап обаче от самата промяна на разполагаемия доход и по отношение на разходите, които правят домакинството, всъщност наложи свиване на потребителски разходи, дори не говоря за скъпи или пък по-обемни покупки, а напротив свиване на разходите и към стоки от първа необходимост и по-скоро преоформянето на този разход от гледна точка на най-изгодната сделка. А компаниите, които търсят нови ниши или нов път към потребителите, към кои потребители трябва да насочат рекламите си и как трябва да въздействат всъщност? Преди да говорим за комуникация на продуктите, първо самите производители трябва да ясно да изяснят за себе си самия продукт, какво носи на купувачите, към които ще бъде насочен, за да може първо да е достатъчно различен от останалите конкуренти, за да може да бъде разпознат и заедно с това да носи по-голяма стойност на консуматорите, отколкото другите продукти, които са налични на пазара. От друга страна, самата комуникация сама по себе също се променя като характер, тъй като има нови комуникационни канали, които добиват все по-голяма сила и тежест. Това са, да кажем, интернет, други модерни канали, социални медии и прочие, които до момента не са играли толкова важна и съществена роля, но клиентите като цяло от една страна и производителите, и търговците, ако щете, обръщат все по-голямо внимание и на тези канали, тъй като те са модерни, т.е. те са разпознаваеми от специални таргети, да кажем, по-младо население, по-активно население и по този начин, съответно, самия достъп на комуникация става от една страна по-бърз, от друга страна и по-лесно. Да, тези нови канали позволяват на хората да купуват и от извън страната, и от други държави. Наблюдава ли се подобно явление? Има такава тенденция, растат покупките в интернет. Те към момента обаче са по-скоро нишови, т.е. определен тип продукти, които се пазаруват. В крайна сметка, основна част от крайното потребление все още, и то няма как да е по друг начин насочено към стоки от първа необходимост или бързооборотни стоки, а те много по-бавно се очаква да навлязат като тежест към именно такива канали за покупка. Сега ми се иска пак да включим госпожа Николова. Госпожо Николова, да. Вие преди малко казахте, че българина е по-склонен да спестява, не да потребява в момента. Кога спестяванията ще се влеят в икономиката? Ами да, спестяването е една естествена функция, която е следствие от икономическата несигурност. Тоест, това е стандартното логично поведение на потребителите и на гражданите по време на криза и на период, през който се съкращават работни места. Знаете, че ситуацията на пазара на труда изобщо не е розова, там все още сме в криза. Т.е. дори лекия растеж през последните 2 години по никакъв начин не се отразил върху заетостта, безработицата. Напротив, те продължават да влошават своите показатели. Така че това е едно нормално поведение предвид икономическата несигурност, която така преживяваме и пред която сме изправени.
те ще възстановят своето потребление и може би ще насочат част от тези спестявания към текущо потребление в момента, в който перспективите пред икономическото развитие се подобрят. Но, за съжаление, да, за съжаление, аз лично не мога да кажа кога това ще се случи, защото знаете, че в момента основен фактор, който влияе върху българската икономика, е дълговата криза в еврозоната и като цяло глобалното забавяне така на, и на щатите, и на, на Китай. Така че това са външни фактори, които се отразят на нашата икономика неминуемо и влияят. А как може да си обясним факта, че ние сме страната с най-ниски доходи в Европейския съюз, но в същото време сме на едно от първите места по търговска площ на глава от населението? Продължава да се строят молове и така нататък. Да, наистина, това е доста абсурдна ситуация, но тя е следствие от строителния бум, който имахме през периода преди началото на кризата. Но има проекти, които в момента се изграждат и ако не се лъжа, започнаха точно по време на кризата да се изграждат. Ами да, да, има наистина. Проблема там е следния, че тези проекти, които не се завършат, всъщност носят много по-големи загуби за своите инвеститори, отколкото ако те все пак се завършат срещу съответното допълнително инвестиране в тях. Тоест, ако ти до момента вече си инвестирал примерно 60 милиона в един мол и трябва да инвестираш още 10, за да го довършиш, това е по-добрата стратегия, отколкото ти просто да погребеш тези 60 милиона и да забравиш за тях. Така че това е всъщност по-скоро обяснението за това, защо все още се довършват различни молове. Повечето от тях наистина бяха започнати в периода преди кризата, поне от гледна точка на документи, на инвеститорски проекти. Нали? Дали самия строеж е започнал 2008, 2007 или 2009 година, това вече е друг въпрос, но знаете, че там сроковете са изключително дълги. Ние сме шампион, между другото, в класациите на Doing Business, на Световната банка за правене на бизнес, особено от гледна точка на процедурите по разрешителни за строеж, от гледна точка и на разходите, да, които отиват за това и така нататък. Но това е обяснението, че всъщност тук имаме едни недобри инвестиции, очевидно, строителство, от които са следствие от бума и които ще трябва да, да по някакъв начин пазара да разчисти. Сега така е, да. Да свалити. Благодаря ви много за този коментар. Господин Колев, според вас кога спестяванията ще се влеят в икономиката? И кога ще започваме да потребяваме повече? Когато разполагаемия доход започне да расте. Така се казва. Защото когато расте разполагаемия доход, тогава от една страна е логично самите спестявания да бъдат по-големи, но от друга страна самите пари, които де-факто са разполагаеми и се вливат в икономиката, от гледна точка на крайното потребление, могат пряко да започнат да растат. Което между другото е, освен функция на вътрешната активност на населението и на икономиката, на активност от гледна точка на опериращия бизнес, така и по отношение на външни фактори, като да кажем преки инвестиции, дори ако щете инвестиции по отношение на Европейския съюз, чрез всички фондове, които пряко или косвено влияят върху по-голяма заетост, евентуално или върху растящи доходи. Общо взето, така не може да очакваме потреблението скоро време да започне да расте и да се увеличава, поне по отношение на търсенето, не благодарение на инфлацията. Благодаря ви за този коментар. Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air и не пропускайте извънредното ни студио Светът на живо от 21:30 за конфликтите в Близкия изток. Довиждане!